Hi. Направи грешка, че не подготвих сърцето. Не спра ли да снимам, ако искаш? Кепчето. Развалих клипа, защото трябваше да ти дам клипчето. Не, спокойно ще го взема. Чай сай. Не стана перфектен, защото не беше готов с кепчето. Голяма ли е метър? Ами не знам. Сом според мен, а? Сом ли? Не, шаран. Шаран ли? Е, добре, добре. Не ми трябва лодка, не ми трябва специални въдици. Това е супер. Виж какъв е голям, браво.